Ако се отправя по-нататък по посока към все по-ранните си години, помня зачатъците на своето неспокойство и излизането си от невинното детство. Вече на 12 години, в 6-ти клас на основното училище, започнах да напускам нашия дом и близките улици и да отивам в централните квартали. Там си общувах заедно със своя приятел Душан, с сродни души, като избягвах колкото се може по-дълго да се върна в къщи, където нашите постоянно се препираха, надхитреха и караха. Те се обичаха, но понеже нямаха църковна благословия върху брака си, не успяваха да изтърпят себе си и човешките си слабости и най-лесно им беше да се обвиняват взаимно за всяка дреболия. Като споменавам църковната благословия, нямам предвид само венчавката в църква. Тя често може да бъде само мода или в най-добрия случай традиция, както и семейният празник слава, но без по-дълбоко вникване в духовния смисъл. Естествено, тя е необходима, но само като начало, което да премине в упражняване на всички онези душеполезни задължения, които налага нашата свята православна вяра. Това са редовните участия в неделя и по празниците в богослуженията, домашната лична молитва, постът и въздържанието от съпружески отношения в периодите на големите пости. Освен това, искрената и разумна милостиня, изповедта и причастието. Такива бракове имат стоманен позлатен щит срещу всяко изкушение и корабокрушение, от които се разпадат много от днешните брачни съюзи. Моите родители, за съжаление, тъй като доброволно се бяха лишили от всички тези блага, най-накрая в този период се разведоха. Колкото и да ми беше трудно, едновременно с това ми и олекна. Що се отнася до моето напускане на дома, подобно нещо се случваше и когато отивах с баща си на планината Гоч, където имахме къща и място. Най-много време прекарвах навън, навлязал някъде надълбоко в гората, където можех да стоя в тишина и покой сам със себе си и с природата, съответно с Бога. Но това понятие тогава все още ми беше много мъгляво. Като дете в предучилищна възраст имам спомен за един по-дълбок мир и спокойствие, които обаче и тогава бяха нарушавани от размириците вкъщи. Най-добре се чувствах при моя набожен дядо Петър. Докато ме гледаше, когато родителите ми бяха заети, ми разказваше приказки, измислени в момента, най-често за пътувания към Вселената. Разказваше с лекота, говореше ми обаче и за неща от Светото Писание, но внимателно и ненатрапчиво, за да не ме отблъсне, и в това постигаше голям успех. Тези часове може би бяха решаващи за моя по-късен живот. Разказваше ми кой е бил Иисус, защо е дошъл на земята, какво е правил и на какво е учил хората. Спомням си, че най-много обичах да слушам как Божият син е възкръснал от мъртвите, как е оживял, макар че лошите хора са го убили. А той е бил толкова добър и на всички е правил добро, както никой от обикновените смъртни не би могъл да направи. Помня как ликувах чисто по-детски, като слушах по какъв начин е излязъл от гробната пещера и как стражарите, поставени да го пазят, се изпопадали мъртви от страх, като видели ангела, който с лекота отстранил големия и тежък камък от входа на гроба. Тогава изпитвах някакво победоносно ликуване, сякаш съм видял всичко това със собствените си очи, не съм забравил това преживяване напълно и досега. За съжаление не се случваше често да бъда с дядо Петър, защото нашите ме дадоха много рано на детска градина. Там, разбира се, нямаше и помен от вероучение. В началото това ме очудваше и веднъж помолих възпитателката да ни разкаже за Исус. Тя обаче толкова настръхна, когато ме чу, че малко оставаше да изям пердаха, така че никога повече не ми дойде на ум да питам за такива неща. Това стана някъде около 1965 година, когато маршал Тито беше единственият бог и ние, децата, трябваше добре да запомним това. В детската ми възраст от време на време ме спохождаха определени, трудно обясними духовни или душевни състояния и сам не знае как да ги нарека. Чувствах някакви промени у себе си, които започваха с усещането, сякаш през цялото ми същество прораства някаква твърда и груба грапавост, остра и бодлива, като измити и нагризани от солта варовити скали на морския бряг. Това даже малко ме болеше, макар че никаква външна причина или болест нямаше. Постепенно началното усещане се претопяваше неусетно и преминаваше в някаква гладка, най-фина, мека, абсолютно добра, внимателно нежна хармония, уравновесеност и топла изпълненост, която милваше и пронизваше цялата ми вътрешност, както душата, така и тялото.
Аз винаги оставах само малко или повече учуден наблюдател на тези състояния, върху които по никакъв начин не можех да влияя. Разбира се, искаше ми се те да продължат и никога да не свършват, защото даже топлите майчини гърди и сладостта на млякото, което сучех от тях, не можеха да се сравнят с утехата и красотата на това вътрешно неосезаемо и невидимо действие. Мисля, че започнах да разсъждавам за смъртта от момента, в който окончателно се оформи моето съзнание за мен самия и за моите близки. Може би това стана някъде около 3-та ми годинка. Не си спомням как съм разбрал толкова рано, че смъртта изобщо съществува, но почти всеки ден, особено преди сън, ми идваха мислите, че животът все някога свършва и ние изчезваме. Понякога размишлявах до отмала, особено когато навърших 4 или 5 години и се опитвах да проникна в това какво е смъртта, какво се преживява тогава и къде отива човек. Съзнавах, че съм много малък и че до тогава има още много време, но мисълта, че смъртта неминуемо ще дойде, не ми даваше покой. Спомням си, че от време на време питах майка си за тези неща, но тя се очудваше неприятно, че такова малко дете се интересува от тези въпроси и винаги отклоняваше темата. Същевременно се страхуваше това да не доведе при мен до някакво психическо отклонение. А пък и сама не знаеше какво да ми отговори. Аз обаче чувствах, че онези неприятни вътрешни преживявания бяха в тясна връзка с смъртта. Разбирах това в смисъл, че сега те са поробени от живота и че успяват да докоснат съзнанието ми само за кратко и частично, но смъртта ще ги освободи да действат в непрестанна пълнота или в желаната и приятна, или в онази болезнената и неприятната. По-късно, когато дядо Пера ми разказваше, че има рай и ад, аз сякаш слушах за нещо, което знаех отпреди, макар че тогава го чувах за пръв път. Майка ми много отрано ме научи, че човек трябва да се моли на Бога, защото така трябва. Не чух от нея някаква по-ясна причина за това. Тя не би могла да бъде много вярваща в ония времена, но все пак беше възпитана в набожен дух. Научи ме на една простичка молитва и ми каза да я повтарям по много пъти всяка вечер, като си легна, докато заспя. В молитвата се казваше така: Боже, помогни ми, помогни на мама и на татко, на всичките ни роднини и на всички хора по света. Започнах да правя това много сериозно. Не след дълго обаче започна да ми се явява нещо, което много ме измъчваше, пречеше ми и ме довеждаше до отчаяние, а накрая ме докара до там, че престанах да се моля. Когато започвах да повтарям молитвата, изведнъж ми се появяваше една мисъл, която много ясно и отчетливо изговаряше, противно на моята молитва, тези неща. Бог е луд и Бог е многоточие, като използваше още по-грозна дума от предходната. Не знаех как да се противопоставя на това и оставах много разстроен, защото смятах, че аз самият мисля така. Понеже страшно се срамувах от това, нямах смелост да се призная пред майка си и да я питам какво да правя. А тя самата нищо не ме питаше за молитвата ми, макар че би трябвало задължително да го прави. След известно време, понеже бях неосведомен и не ме бяха научили на друго, реших да престана да се моля с надежда, че тези страшни мисли ще спрат, както всъщност и стана. Майка ми нямаше достатъчно духовна зрялост и опит, за да предположи, че молитвата съвсем не е безобидно нещо и че има сили, които веднага започват да се противопоставят, надигат се и правят всичко, за да прекратят молитвата, особено в самото начало при малките деца. В светоотеческата литература този зъл дух е известен и описан много добре. Наречен е хитър демон на хулата. Той измъчва особено простите и незлобиви души, като им подмята нечисти помисли за Бога, за Богородица, за светото причастие, за тайната на безтелесното зачатие, както и за цялостната догма и вяра изобщо. Той довежда до това, че тези чисти и неопитни души чувстват голям срам, заради което не смеят да си признаят пред духовника на изповед и да разкрият злото, което ги измъчва. Така могат с години да се мъчат и изтощават силите си. Такова нещо се беше случило и с мен. Но въпреки, че престанах да се моля, аз не забравих, че Бог съществува и се стараех често да мисля за Него. Без думи насочвах ума си в тази посока, някъде към безкрайността, и тогава се чувствах все едно, че се моля, а онези грозни думи вече не се върнаха. Това е била един вид духовна борба, по-скоро бих казал препъване и залитане на един малък детски ум. Това беше обаче и борба благословена, която за съжаление изчезна напълно през пубертета и младежките години, но се върна отново по-късно, за да не престава с Божията помощ никога повече.
Най-ранни и най-отдалечени спомени, по-точно само отделни кадри, картини, гласове и чувства, имам от времето, когато съм навършил 1 година. Преди това в паметта ми има само амнезия. От онова време, струва ми се, си спомням моментите, когато майка ми ме къпеше в топла, оханна вода в ламариненото корито на кухненската маса. Тя ми пееше и ми пазеше с дланите си лицето, за да не ми влезе в очите сапунена вода. Чрез майка ми ме обичал Бог и помня моментите на покой, ненакърнена проста радост и спонтанно щастие. Ако се не обърнете и не станете деца, няма да влезете в Царството Небесно, е казал Христос. Помогни ни, Господи, и направи така, че да израснем до дълбоката старост по разсъдливост и зрялост на ума и да остареем до ранното детство по незлобивост и чистота на сърцето.